По думите на военния министър, амбицията е до края на април всички дългове на дружеството към НАП да бъдат изчистени. Част от оздравителния план включва и организираната от фирмата продажба на 800 пистолета Макаров, 60 000 боеприпаси и 120 бинокли. В началото на мандата фирма МОБА имаше задължение от 1 094 000 лева към НАП. Към днешна дата задълженията са стопени на 630 000 лева, почти наполовина. Амбицията ни е с мерките, които сме предприели за оздравяване на дружеството, към края на април да бъдат стопени всички задължения към НАП, т.е. да сме 0 на 0. И тези 150 000 лева, които са получени от продажбата на тези пистолети и боеприпаси, са точно в посока на тази политика за оздравяване на дружеството и за изчистване на задълженията му. Красимир Каракачанов увери депутатите от БСП, които отправиха питането, че всички процедури по закона за обществените поръчки са спазени.